Народното събрание прие промени в изборния кодекс, според които българите в чужбина ще могат да упражнят правото си на вод само в секции, разположени в дипломатическите ни мисии. Тази поправка в кодекса скара управляващата коалиция, тъй като Реформаторския блок и ДПС са твърдо против тези промени. Безкрайните манипулации с неконтролираните избирателни секции в чужбина и най-вече в Република Турция са на път да останат в историята. Парламентът не се съобрази с капризите на реформаторите и ДПС, като реши избирателните секции да бъдат отваряни само в дипломатическите мисии на страната ни. Партия Атака припомни, че въпросните избирателни секции до този момент са обслужвали интересите на ДПС в България, които от своя страна са естественият проводник на неосманистските амбиции на Турция у нас. При всякакви дебати в този парламент, уважаеми колеги, от време на време се проявява това противоборство, което в момента ние обсъждаме и което ние обсъждаме на два съвършено различни езика. Това противоборство не сме го измислили нито ние, българите, нито турците. То е сътворено от историята и не може да бъде изтрито и ние не можем да скрием главите под масата, под банките и да се правим едни на големи патриоти, а други на големи демократи. Противоборството между българи и турци в Югоизточна Европа има фундаментален геокултурен характер. Това трябва да го преживеем и всеки защитава своите интереси по този начин, по който го защитаваме сега. По някакво странно стечение на обстоятелствата ние обсъждаме този изключително важен проблем в дните, когато честваме годишнина от Априлското въстание. И аз ще ви кажа нещо, което трябваше да ви кажа при обсъждане на проекторешението за геноцида над българите в Османската империя. Колеги, тези, които са се събрали на оборище да обявяват въстанието, които Захари Стоянов в своите записки нарече светци, тези хора са се обърнали в гробовете, разбирате ли? Като ви слушат тука и тука какво говорите. Каква демокрация, какъв либерализъм, какви граждани, когато над нас се надвесе от 15 век, 14 век, края му втората половина. Каква демокрация, като там от 150 до 157 страница в книгата на сегашния министър-председател на Турция е написано, че нас не бива да ни има. По изборния кодекс, господин Станилов. Точно по изборния кодекс говоря, госпожо председател, и на вас най-малко ви прилича това. Да ме прекъсвате и да ми правите бележка. Много ви моля да ме изчакате да завърша. Значи, моя гняв не проистича от омраза към турците, аз съм расъл сред турци и познавам много добре тези хора. Моя гняв проистича от това, че вие си заравяте главата в пясъка и не искате да кажете истината. И пак ще ви повторя, когато гласувате, мислете и вие мислете, защото вашите избиратели, уважаеми колеги от ДПС, имат исторически опит. Те много добре знаят, че от 150 години насам, когато са ставали проводник на политиката на Анкара, винаги са пострадали. Затова вие сте отделно. Ако турската държава, бившата Османска империя, беше на 1000 км от тук, положението ще да бъде друго. Но вие заедно с тях сте 78 милиона, а ние сме само 5 или 6. И поради тази причина ние няма как да се предадем. И няма как да не отстояваме своя живот, българския живот, който живеем. Сме живяли 150 години и живеем днес. Благодаря ви за вниманието. Партия Атака от самото си създаване се бори с така наречения изборен туризъм и манипулациите, извършвани в избирателните секции в Турция. В този момент това решение е прието на време, имайки предвид нарастващите имперски амбиции на Република Турция у нас.